Увеличението на леките катастрофи през 2015 година в Старозагорска област е с 150, а на тежките с 68. 16 души повече са загиналите на пътя през изминалата година, ранените с 55. Това показва данните на Пътна полиция в Стара Загора. Като причини за тези цифри, лошо така да се изразя, може да се каже, че факторите, които влияят, са промяната в вътрешно-нормативната уредба, промяната в правилата за контрол и една заповед съществено, която повлия към момента на тази статистика на министър Вучков, известен под трите осмици от 2014 година, с която състава от охранителна полиция бяха иззети правомощията да съставя актове по закон за движение по пътищата. Основната причина за тежките катастрофи е превишената и несъобразена скорост, сочи анализът. Основната причина за възникване на тежки пътно-транспортни происшествия е превишената и несъобразена скорост, както обикновено. Статистиката там показва, че благодарение на по-големия контрол, който се осъществява с мобилните системи за скорост, т.е. два пъти повече, колкото са от 2014 година, доведе до намаляване на пътно-транспортните произшествия по причина несъобразена скорост с 3%, т.е. към 2015, този процент е 37%. Другата основна причина за тези тежки пътно-транспортни произшествия е отнемане на предимството. 30% от общата картина и неправилно движение на пътното платно са 13%. Това са първите три нарушения, които формират тези произшествия. През изминалата година са констатирани общо 1153 неправоспособни водачи на моторни превозни средства. Има завишение с над 120. Завишени са двойно и нарушенията от пешеходци. Общият брой на констатираните нарушения от тях е 895.